Какво е всъщност? Това е един воден филм между гумата и асфалта. Усещането е като на лед. Колата няма контрол, не може да завива, не може да натиска спирач. Аквапланингът се получава от 3,5 фактора. Първият фактор е количеството вода на пътя. Това можем да го видим, но много трудно понякога можем да го преценим. Идеята е, че когато шофираме, гледаме възможно най-напред. Важно нещо, кога може да има вода на пътя? Когато вали. Тоест, като тръгнем да пътуваме и излеземе да караме, гледаме времето, знаем дали е валял, дали вали и съответно гледаме възможно най-много напред, за да подаваме. Ето сега, примерно, участника не гледа много напред и мина през локите. Няма смисъл там да минава. Та, идеята е, гледайте винаги възможно най-много напред. Втория фактор, който прави аквапланинг, е скоростта, с която се движи. Не високата скорост, а скоростта за съответните атмосферни условия. И дали гумата има възможност да изчисти тази вода, грайфера, протектора на професионален език, дали има частта, възможността да изчисти тази вода и да си осигури сухо сцепление между асфалта и гумата. Това е втория фактор. Тоест, ако се движим с висока скорост, шансът да направим аквапланинг на едно и също количество вода е по-голям, отколкото ако се движим с по-ниска скорост и съответно същите условия. И третия фактор е състоянието на гумите. Тоест гумите, колкото повече грайфер имат към нови, толкова на по-висока скорост ще са безопасни и няма да правят аквапланинг. Едни и същи гуми, когато са износени, те правят на по-ниска скорост. Тоест фактора, който знаем, кой е? Гумите, знаем колко са износени гумите. Втория фактор, който знаем, знаем с колко е скоростта. Третия фактор, който би трябвало да знаем, че има вода пред нас. Тоест, аквапланинга се получава единствено и само заради действията на шофьора. Нищо друго. Ако вземем правилните мерки, какви са правилните мерки? Защото това е вашия въпрос. Да. Караме си, вали, виждаме вадичка отпред. Намаляме активно, преди да влеземе в водата. Когато гумите ни стигнат до вадичката, водата, ручейче, каквото и да е то, махате си крака от спирачката. Каквото сте намалили. Държите здраво волана, продължавате и минавате през съответно локвата. Да, колата може да направи аквапланинг, ако сте се движили много бързо по една или друга причина, гумите са износени по една или друга причина и има някаква вода, може да направи. Но ако правите корекции по време на аквапланинг, колата в един момент така или иначе ще си върне сцеплението, т.е. локвичката ще свърши и вие вместо направо ще излезете примерно за съгъл на волана такъв и колата тогава се изстрелва и затова стават инциденти. Друга грешка, която шофьорите правят, натискат спирачки по време на състояние на аквапланинг. Същия проблем, ние нямаме сцепление, в един момент става много сцеплението и ние не можем да реагираме. Повечето шофьори не са достатъчно опитни да направят правилното количество корекции в правилния момент с правилната бързина. Заради това можем да предотвратим тайната на безопасното шофиране, да направим следните мерки преди да се случи нещо, а не ами аз всъщност тук влязох, така стана, не знам какво да правя. Там обикновено е късно. Тоест, тайната на безопасното шофиране е да вземем мерките преди да се случи най-опасните елементи.